Сега съм на усиляване и за това малко трева ще събера за кокошки. Кокошките винаги следват и тези семена. Например и тези. Гледайте сега, оп. И това. Какво правят? И правят малко беби. Така, сега ще вляза в моята жалка колибка. Ето. Така, сега слизам надолу. Сега ще отида в кокошарника си. От кога завирам тези кокошки? Да ни казвам. Имам също и езерци. Ето ми го съдъка. Сега се кача нагоре да видите езерцето ми. Тук се стига неща, защото близо вода има. Сега се качвам нагоре да видя другото място. Да явно, че е потрошено. Така, то някакво зелено нещо ми го щупи. Коблин. Още малко. Айде, вече край. Видяхте ми моята къща. Ще ми пада батерията.